Дружеството ще си има библиотека, която ще се обогатява постепенно, като изпърво ще набавя по едно тяло от такива именно списания, вестници и прочия на разни езици, от които ще има нужда за пълното извършване на своите действия и дела, както и такива, в които се говори особено за българския народ и отечество. Освен това, дружеството ще се старае по възможности да набави за тая библиотека и по едно тяло най-малко от всичките книги, вестници и прочие, които са излезли досега и излизат на български. Това е член 5 от първи устав на Българското книжовно дружество от 1869 година, в чиято подготовка участват Марин Тринов, Любен Каравелов, Васил Стоянов, Васил Друмев и още много други просветени българи. Така, в продължение на 155 години Централна библиотека на БАН изгражда и опазва своя многоотраслов библиотечен фонд и носи отговорност за библиотечно-информационното обслужване на българските учени, като управлява академичната библиотечна мрежа, съставена от 44 библиотеки в 35 научни звена от 9 отраслови направления. В единния академичен библиотечен фонд, който наброява над 2 милиона библиотечни единици, са включени уникални колекции и библиотеки със статут на книжовно-документално наследство и редица електронни бази данни с най-новите научни публикации. Централна библиотека на БАН работи основно в две насоки. Първо, информационно осигуряване на развитието на българската наука и научно-изследователната дейност в БАН, като предоставя на своите читатели достъп до тези бази данни. И второ, опазване на ценните библиотечни колекции с историческа стойност, които са част от националното културно наследство, като създава дигитално съдържание за разкриване на книжовното си богатство пред читателите и потребителите, с научен или познавателен интерес. В Централната библиотека на Българска академия на науките се съхранява и първото възрожденско издание на рибния буквар, наречен така заради рисунката на кит в него. Едва 24 годишен Петър Берон въвежда нов и революционен за времето си метод на обучение, който е представен в буквара. Работата с библиотечно-информационните инфраструктури и предоставяне на услуги от разстояние на потребителите продължава все повече да се обогатява и разширява в библиотеката. Съчетаването на традиционните и модерни технологии и услуги я определят като съвременен библиотечно-информационен център, свързан с всички подобни структури у нас и в чужбина. Днес Централна библиотека на БАН е технологичен лидер в библиотечно-информационната среда, благодарение на неуморния труд на специалистите библиотекари и търсен партньор в реализирането на различни проекти. От огромно значение е да насочим вниманието си към уникалната роля, която заемат библиотеките и ги превръщат в съвременни комуникационни центрове. Централна библиотека на БАН предоставя свободен достъп до своите дигитални колекции и електронни услуги, осъществява активна онлайн комуникация с библиотечни специалисти чрез приложение в социалните мрежи, Skype или чат функции на уебсайта на библиотеката, организира и участва в виртуални събития, конференции, уебинари, изложби, срещи и други. Всички тези начини за комуникация дадоха възможност на нашата библиотека много бързо да се адаптира към новата среда. През последните години ние фокусираме усилията си в работата по обогатяване на дигиталните ресурси
и поддържаме на общуването с колеги от библиотечната система на БАН и читатели чрез социалните мрежи. Оказва се, че библиотеката е подготвена и може да предложи редица дигитални и виртуални услуги на своите читатели и се представя като академична библиотека, чиято основна цел е да улеснява онлайн комуникацията в науката и образованието посредством осигуряване на достъп до значими и уникални информационни ресурси, като електронни бази данни, необходими в научните изследвания, дигитални колекции, чрез които се запазва и представя пред широката общественост книжовно-документалното наследство, което съхранява. В цифри 700 000 библиотечни записа в електронния каталог, 4359 заглавия в 439 000 файла, разпределени в 28 колекции в дигиталното хранилище, обслужване на българската наука с най-новите публикации чрез абонаменти, до онлайн електронни ресурси, до пълнотекстовите и реферативни платформи Scopus, Science Direct, Clarinate Analytics, EBSCOhost, JSTOR, достъпни за цялото интернет пространство на Българската академия на науките.